Имате думата за изявление от името на парламентарната група „БСП за България“. Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми народни представители, уважаеми министри! Десети ноември е датата, на която не просто се състоя поредния пленум на Централния комитет на Българската комунистическа партия, а датата, на която беше поставено началото на демократичното развитие на България. Тази дата, както и последвалите събития, са следствие от гигантския политически процес, довел до рухването на държавния социализъм в Източна Европа и до създаването на предпоставки за демократичен преход в държавите от бившата социалистическа общност. България не направи изключение и нямаше как да направи изключение от този преход. И тук всички онези, които смятат, че има връзка между външните и вътрешните политически фактори, довели до промяната, имат своето основание. Българската комунистическа партия, управляващата партия според тогавашната конституция, беше изправена пред предизвикателството да предприеме промени по посока на демократично развитие на българското общество, по посока на изграждане на многопартийна политическа система, по посока на ревизия на грешките, които бяха допуснати през последните десетилетия на развитието на България и към създаването на предпоставки за преминаване на функционирането на нашата държава на основата на нови конституционни начала и принципи. Задачата беше гигантска. Историческите обстоятелства налагаха бързи, смели и дълбоки решения. Централният комитет на Българската комунистическа партия взе поредица от важни решения. Връщам се към историята, за да си припомним фактите. Решението, с което беше създадена комисия за разследване на деформациите, беше подготвен доклад по решение на Централния комитет на Българската комунистическа партия за разследване на деформациите по времето на прехода и за установяване на фактическото състояние на българската икономика и на външния дълг към ноември 1989 година. Беше извършена политическа промяна в ръководството на Българската комунистическа партия и беше избрано ново партийно ръководство. През месец април беше сменено името на партията от Българска комунистическа на Българска социалистическа партия и Българската социалистическа партия с новата си програма и с диалога, който беше изграден с тогавашната опозиция, Съюз на демократичните сили, създадена в хода на преговорите на кръглата маса, създаде предпоставките за преминаване на България към нов конституционен ред. Основното предизвикателство пред българската държава в последните месеци на 89-та и началото на 90-та година беше запазването на конституционния и правовия ред в страната, запазването на гражданския мир, защото в условията на тогавашния преход, на започналия преход, се появиха радикални движения и радикални политически сили, които си поставиха за цел в своите политически програми осъществяването на акт на исторически реваншизъм, на мъст, на физическа разправа с политическите опоненти и противници. Това криеше огромна опасност българското общество и държава да бъдат хвърлени в тежки сблъсъци, включително с фатален изход. В резултат на споразуменията на кръглата маса
беше стигнато до общото решение, подчертавам общото решение, между тогавашната Българска комунистическа партия и опозицията в лицето на партиите, които съставляваха Съюза на демократичните сили, за свикване на Велико народно събрание и изработване на нова конституция на страната. В този смисъл и като обобщение на тази първа част от нашия преход, считам, че би било обективно да се каже, че българското общество, заедно с управляващата до тогава партия, проявиха необходимия разум, необходимия баланс, необходимата историческа отговорност и успяха да избегнат най-опасните и най-рискованите моменти, които тогавашната политическа обстановка предполагаше. Премина се към мирния преход в България. И това е основното постижение, струва ми се, на политиците, на политическите партии, които след ноември 1989 година започнаха изграждането на демократичната политическа система в България. Мирният преход в България е постижение, което беше подпечатано с изработването на Конституцията от 1991 година. Подчертавам, че Великото народно събрание беше резултат от безпрецедентен акт на консенсус между политически сили, които в своите платформи често пъти изповедваха радикални политически възгледи и радикални идейни убеждения. Постигането на този консенсус беше общо усилие. И всеки опит, тези трудни за България месеци, тези трудни решения да бъдат ревизирани и върху тях да се наслагват оценките за последвалите неблагополучия на българския преход, са неоправдани. Българската конституция от 1991 година и до днес е държавната, политическата и конституционната рамка на Република България. Тази конституция вече 27 години, 26 години, продължава да създава възможности за развитието на българската демокрация, за укрепването на многопартийната система и за функционирането на българската държава на съвременните, модерните принципи на държавното конституционно устройство и на либералната държава. През 1991 година се зародиха радикалните елементи, радикалните движения в българския парламент, които откровенно проповядваха бойкот на проекта за Конституцията и които напуснаха Великото народно събрание. Ние няма как да си затворим очите пред тези новопоявили се политически радикали. Какво предлагаха радикалните политически сили и радикалните политици на прехода? Предлагаха да не се приема Конституция. Предлагаха в България да се провеждат избори, докато се постигне пълна победа на демократичните сили. Предлагаха в България да се проведе форсирана на 100% приватизация без оглед на фактическото състояние на икономиката. Предлагаха в България да се въведат, и тук става въпрос за първото правителство на демократичните сили, предлагаха разрушаване на колективния характер на българското селско стопанство чрез провеждането на закона за реституцията на земята. Всичките тези предложения на радикалните, на крайните политически сили в България, една част от тях бяха реализирани, една част се натъкнаха на съпротивата на по-голямата част от демократично мислещите български граждани. През 1997 година, най-критичният момент, струва ми се, за българския преход, беше разгромен българския парламент
и българският парламентаризъм беше поставен на изпитание. В тези години българската демокрация не просто оцеля, тя се утвърди. Тогавашната десница прояви разум и не се подаде на призивите на радикалните политически сили за забрана на политически партии. Ние трябва да си припомним, че в хода на българския преход неведнъж беше издиган лозунга за забрана на политически партии. В рамките на прехода винаги е имало радикални политически нагласи, граничещи с политически екстремизъм. И тук струва ми се второто основно постижение на нашето политическо развитие в последните 27 години. А именно изолирането на радикалните политически елементи, които в хода на българския преход жадуваха за друго общество, жадуваха за друга държава, жадуваха за разрушаване на конституционния ред. Няма как от българския преход да бъде изолирана икономическата промяна. Тя беше част от него. Става въпрос за известната на всички приватизация или за преминаването на огромни по своята материална същност и финансови измерения държавна собственост. Историческата истина е, че тя беше приватизирана във второто правителство на десницата с министър-председател Иван Костов, с подценяване на материалните активи и с осъществяването на форсираната приватизация. Две минути пресрочвате времето. В това време темата е много дълга, че откараме разсъвтя до следобед. 12 минути вече. Благодаря ви, господин председател. Темата е дълга и изключително сериозна. Две минути пресрочвате, ще трябва през това време разцъфтя организираната престъпност, която трайно навлезе през годините в българския политически живот. Тя протегна финансовите господин си ресурси. Господин Жаблянов ще ви отнема думата. Защо да ми отнемете думата, господин председател? Ако вие не сте наясно защо, значи просто излишно да... Може ли да помолите господин Цветанов? Разбирам, че изрядам. Мога да ви помоля да напуснете трибуната. Ами тогава негодованието ще ви помоля за една минута за заключение. Негодованията от цел основателни от залата. Много ви моля, господин Жаблянов, да напуснете трибуната. Моля ви да напуснете трибуната, за да не ви отнема думата. Господин Цветанов си позволяваше през цялото време Жаблянов, да ми прави думата. Забележки по време. Господин Жаблянов, не предупреждавайте да моля квесторите за съдействие, за да ми устранява това. Thank you.